Отговор на първия въпрос вече има. Актът е издаден от частна болница. Подписът под него е на Галина Балчева. Съобщението беше от болница Свети Иван Рилски 2003. И че смъртта е била в лечебното заведение. Това е частната болница? Да. Частната. Да, частната. А защо се издава тук смъртния? Не трябва ли да се... Също се констатира, че тук настъпила смъртта? Да. Издава се, където е настъпила смъртта. Имаше объркване, беше сбъркано името на лицето. И аз върнах съобщението да си поправят данните в съобщението. Къде в болница. Еми, имената е на починалото лице. Да. Какви бяха изписаните? В болницата бяха объркали, че пишеше Ангел Христов Ангелов. Той се казва Ангел Христов Христов. Според кмета на Дупница, смъртен акт се издава само при валидни лични данни и документи и такъв се издава на мястото, където е настъпила смъртта на човека. Когато отиде на място, обикновено това се прави от близък или представител на погребална агенция, който носи тези два документа. Съобщение за смърт, подписано от медицинско лице, и документ за самоличност. И служител издава надлежно смъртния акт. Медицинско лице от болница Свети Иван Рилски заяви, че Христов не е починал при тях. Смъртта на господин Христов не е установена тук при нас. Ангел Христов е починал в България. Това заяви вътрешният министър Иван Демерджиев и уточни, че се проверяват всички обстоятелства за настъпването на смъртта и издаването на смъртният акт. В 8 часа на 3 юни и съответно след това на база на това съобщение за смърт, което се сочи момент на смъртта, 8 часа на 3 юни, е издаден акт за смърт от община Дупница. Кой е констатирал смъртта, знаете ли? Длъжностно лице от община Дупница е издало акта за смърт. Кой е констатирал смъртта в момента, аз не знам, но се извършва пълно разследване, абсолютно. Проверява се изцяло всички обстоятелства около неговата смърт и обявяването на тази смърт. Демерджиев заяви, че резултатите от аутопсията на Христов са готови и ще бъдат оповестени утре. А колкото до вторият от братята, Пламен Галев, МВР проверява дали той по неведоми пътища не се е оказал в страната. Всичко се търси, не само се търси така наречения друг брат Галев, а се търсят всякакви веществени доказателства, които могат да ни насочат към изводи дали този човек, Пламен Галев, се е намирал или се намира на територията на България, дали е влизал по някакъв начин и кога и как е влезнал, починали е вече. За новините ОНР, Вероника Янкова.